Здравейте, хора, ще сме миниклип за едно досадно дърдо бебе, което се нарича Кристиан Косадинов. Ето, голямо дърдо бебе, голямо дебелаче. Вижте, ми чистия лаптоп. Ей, заре, това е лаптопа. Много технологичен. Да. Това е едно, вижте, голямо дърдо бебе. Ау! Сега ще... Вижте сега какво ми е писал. Ох, хора... Тук коментарите не зареждат нещо. Вече. И аз съм също мнение. Хората, извинявайте, но някакъв тъп комар тук ме пречи. Ще го убия аз. Някакъв тука. Не, нямаш, просто взе такива неща. Това е тъп всяко за един бебе. Типично 5 годишен. Това е майка ми. Ето го. Сега един ден по-късно. Вижте какво в клип е направил. Чакайте, нали ще видите. За Александър Коги Иванов. Ама аз напиша за Кристиан Косадинов. Просто един тапак дърд дебелаче. Много грозен. Това е лицето му е късун. Това е глупа хейтър. Ето тук ме е писал. Иди от друга селена. Направи го. Само ако можеш, хайде отивай. Ей, педарас, аз ще повикам Годза. Аз имах преди Годзила. Ще ти удари, че ще полетиш в друга селена. Си педарас, птитка в клас. Ей, дебелача е кочи. Ако ми пише коментар на клипа, ми как. Имам пици. Ето сега хора, вижте. Под към другия космос, я се прибира бабичките. Гати е тук, глупи. Я се прибира бабичките, гащи. Ау, човек ти сега. И някакъв дани му. Ами, лицето ти като слон, много си дебел. Глупав хейтър. Глупав хейтър. Три горе ми си... Видава, викаш, че съм дебел. Кобе... Опа. Кобе, пиши коментар. Pound of dollar, Сърбияна. Казва, бебе, дърдо кеке. Ди си, ако... Чао, бобче, такова. Има и още ед. Та коментар са 50 и няколко. Дърса, ги, виж, четвърта. Той е пък на 11, пък вижда на 5 годишен. Едно дебелаче. И говори сякаш на 5. Че е дребен, бе. Аз съм по-силен от него. Той да не се прави, това е дядка. По-добре да види клипа. Чуй сега, защо ме обидваш, като не ме познаваш? Аз те познавам. Ти си роден пък... ти си роден пък 24-та и си на 9 година, пък приличаш ти на 3 години. Малко кога ти го пака. Аз съм по-силен от него. И съм по-добър. Да не се прави, че е по-добър от мен. И да, хора, това беше просто. Просто така, всяко един някакъв... Ти знаеш какъв. Ви знаете какъв е. Той е баба. Аз имам абонет колкото него. А примах 11 абоната, ма не стана. И хора, и той лаптоп не ще се проваля. А стана так му на... 3 месеца. Че за 3 месеца, да кажем, или 2 месеца. И сега никак изобщо няма да зареди. Ама да реда еба лаптоп, че ето го клипа, дай да го видим. Вижте какво ми е писал. Та е детка. Детка пътка. Гледайте. Тази пътка ще науча. И да, хора. Това беше следващия час. Абонирайте се за мен. Харесайте ми клипа, както и за братовчет му. Харесайте клипа за него. За всяко време от деда знам, ако иска се абонирайте за него. Защото той е дърдо дебелаче. Излязло от дупата на дядо. И кога се роди, вместо да се роди, най-нормално се роди, една жена, майка му се изякала и той му се поедно и се роди и то през 2100-та. И пак искам да умреш. И да, хора, това беше. И да, абонирайте за мен, такива неща. Чао!